Две бебета на една година и 16-годишно дете са сред новоприетите с COVID в Шуменската болница. Към момента настанените в отделенията са общо 127. От тях 113 са положителни, останалите чакат резултат. В интензивно отделение са петима души, двама от които интубирани. През последното денонощие са приети 15 души, изписаните са 13. Починала е една жена на 67 години. Новите случаи в областта са 103. В четвъртък са се вакцинирали 522 души. От днес областта отново е в тъмночервената зона на коронавирус разпространението. Заразените са 502 на 100 000 души от населението. Плавна постройка към шивашки цех във Върбица. Това съобщиха от областната дирекция на МВР Шумен. Вчера, малко преди 20-30 часа, е приет сигнал за пожар в спомагателна постройка на улица Герила. След наместа на огнеборците пожарът е локализиран и потушен, като не е допуснато разпространението му в шивашкия цех. За гасенето му са използвани 4000 литра вода. Най-вероятната причина за възникването му е небрежност при боравене с открит огън. Продължава изхвърлянето на улицата на кучета от безмилостни стопани в Шумен. За негативната тенденция алармираха от приюта за бездомни животни Тонка Петрова. Това бяло сладурче е уловено вчера в района на квартал Боян Българанов. Ще бъде кастрирано и предложено за осиновяване. За изключително висок брой изоставени кучета алармират тук в приюта в Шумен. 602 са били прибрани за кастрация, 250 от тях са върнати отново на улицата. Това е Рози. Предполага се, че е на 2 години. Също е била изхвърлена от жестоките си стопани. В момента в приюта се отглеждат малко над 320 бездомни кучета, повечето от които са изоставени. Отвратителна ситуация е. И точно тук е проблема, че няма контрол от общините да се чипират кучетата и да се регистрират в ветеринарната система. Защото ако кучето е чипирано и регистрирано, когато бива изхвърлено на улицата, ще се намери на кого е и ще бъде глобен собственика. Всъщност закона го има, но няма кой да следи за спазването на закона. Тази практика се наблюдавала ежегодно в есенните месеци. За първи път тази година гоненето на четириногите продължава и през зимата. В кучешкия приют периодично се освобождава място, когато се основяват негови питомци. На кучета 230 за Германия за миналата година. Само 7 нашата община. Към края на 2021 година регистрираните в отдел местни данъци и такси на община Шумен кучета са 855, като в сравнение с предходната година броят им се е увеличил с близо 60. Днес отбелязваме Деня на родилната помощ, известен и като Бабин ден, един от най-големите народни женски празници, посветен на жените, които помагали при раждане. През 2021 година в Шуменската болница са се родили 834 деца, с 50 по-малко от 2020. Най-младата родилка за миналата година е на 14, а най-възрастната на 42.